Comment ça va, mademoiselle? Merci, monsieur le médecin. Monsieur Димитриус. Жопри, monsieur Мабелес. Желах да срещна и да ви дам журнал, когато тази сутрин взех от почтата. Да, може журнал без Работим! Я да видим отпред, тук марокът най-новата мода. Сега ли си направи, мадемуазел? Има се сефте от лицо. Сефте? Браво! Да, трябва една съвременна мадемуазел, трябва да има около 15-20 туалета. Разбира се, една мадама трябва най-малко вероятно на месец да взема от чувача. Приканете си вие тогава, че да си гледам тъчната работа. Адио, мадама, мужа. Адио, мадам Злата, адио. Нейна милост? Нейна милост, значи ми да си искам. Мадемуазел Мари. Да, ме да се запозная. Удобно. Нейна милост, има пътна също българско момиче. Да и срамежливо и закупено. Ами майка и от работници. Но моля ви се, ви не трябва да слушате вашите майки. Те са стари купа и прости. Те не знаят, що ще рече това цивилизация. Цивилизацията изисква една мадемуазел да приказва. Франшман, сивин кавалер. Не трябва срам, не трябва страх. Срамът показва простотията. Аз мисля, че шрамът е възпитанието на един човек. Видите ли българските майки какви мизерабли идеи дават на дъщерите си? За такива ръждясали тикви, холера. Негова милост има резон. Такива стари глави спират прогреса на цивилизацията. Само вие, българите, не щете да се модифицирате. Вие, младите, трябва да имитирате нас, европейците, дето визитираме града ви и да правите досъщо като нас. Дядо Марике, разумяли, аз да ви казвам. Разумях, гънкари маймуни.